Здравейте, хора! Днес ще играем с Викича на Clash Royale. Аз, понеже съм най-високата арена и предполагам, че изобщо няма ви е забавно да ме гледате как играя нормални игри да дигам купи, затова ще играем различни модове с него. И да, давай да почваме. Може да отидете и да му се абонирате за канала Викича и да. Да, абонирайте се и за шефа. Значи сега пускаме... изчакай, само да го намеря. Triple Draft Friend Battle. Отиваш в клана и нали там? Да. Добре. Така, аз съм уникално добър на Clash Royale. Почти съм трета арена. Те, че в коментарите може да се ме псувате. Мали хора, ужас. Че съм виждате. Айде е това. Добре, аз съм готов, хора. Чудеса, ай ти. Оле, май избрах грешно. Супер. Аз знам да. Сега Викича, ще му спука от бой, може да щупя някой монитор, ама нищо. Аз имам два. Фантейче. О, супер, любимата. Перфектно. Елексира ми е толкова много. Нацелях го. Перфектно зле. Май! Аз не видях даже как взех кулата между другото. Ма тя тая хилва, аз съм аутист. Те между другото почти не бие никакъв демидж. Да, знам. И да. Да. Каква картичка ти е пуснала само? Дей, сега. In the pocket, момчета. Прекрасен предикт. Да ти семейство. То сериозно ще се върне. О, ти се баш. Добре, хора. Батя. Точно невидимия гей. Те са лед барберени, са толкова силни, направо бих се самоубил. Предикт. Нищо не предикна. Ама ти имаш такова, да ти стрелва... аз ще изстрелям монитора след малко. В другата стая. Поне да нема 3 крауниш. Айде! Добре, хора, това беше първата игра. Какво ще играем сега, Крис? Не знам, не ме бърка. Тая игра няма да има в моя клип. Не бе. Още едно такова или... Има ли 2 в 2, ама ние да изберем карти? Да не играем с наши драфтове. Не, няма как. Няма как. Бе, давай едно в едно. Едно в едно, да се. Ама драфт? Да. Ако трябва с мой дек да играя, по-добре да не играя.
А, не бе! Има 2 в 2, ама той е тук само за клана и няма как да играем. Той никой от клана няма да дойде. Хора! Той ще поката. Хора, его клана, влезайте, ако можете. Въпреки, че толкова да не можете, той има някакъв печага с нова купи вътре. Какво да взема? Какво да взема? Ай, ти ще Ама взема. и аз. Ай, той е тъпичко. О. Ай, ти. Абе, ти е много ясно. Оф, бай, тъпите карти. Добре, хора. Този дек не се получи толкова добре, колкото предишния, ама няма какво да се прави. Аха, боя ужасно. Следващата игра, ако искате, може да бъде 2 в 2. Крисни от клана мога да ти пратя Friendly Request да играем 2 в 2 драфт май. А не съм сигурен. Не можем. Добре, хора, сега изчакваме 5 години. Аз не знам с какво почна. 6 и 7. Моя дек май 18 елексира. Как 6 и 10? А, това е невъзможно. О. Момчета, благодаря за играта. Чакай, то бързо приключи. Апа. Ехе. 5 и 7 прави 20 хиляди. О, любимото. Добре, хора. Леваланд. Аз съм бот. Охо, този голям, знаеш кога ще го спра на 36 и 6 так. Молата. Тъпе ти бомбър да ти умре семейство. За какво го пуснах ти? Всъщност. Абе, как няма ни взема колата, не? На 36 и 6. Защо 5 плюс 6 трябва да прави 11? Не може ли да прави 10? Чувствам се тъпичко. Бати кора тебе. Не, това е family friendly канал. Шегувам се. О, имало едно креве. Край. Ти с парки е много бавно. Да. Ама би това девиче. Да, ама идеята ми беше този принц да стигне някога до кулата, а не изобщо да не стигне. О, той ми удари кулата, не че. О, добре, взех кулата. О, да, не, т.е. не. Момчет, хора, сник и голем in the pocket, нали знаете? Оле, този принц е най-тъпия. Не бе, принц! Ама, мамо... Принц на бял кон. Нали знаете? Електрозард! Там се заформя се нещо. Не, шегувам се. Нищо не се заформя. Молята! Да ти е бъл, айде! Не. Не му вярвам. С паркито ми И аз? спаси кора. Ого! Остана, бе. Ами бях ти пуснал 2 спаркита. И те бият мъжичко девичето, нали? Да. С 2 удара и бях готов. Добре. Стой сега само да ти пратя покана. Миналата игра беше заявка. Загрявка. Колко пи си, бе, Крис? Миналата няма да я качвам тейч. Скромните 1130. Я не се карай. Що не ми дава да ти пратя покана за ги? Хора, пишете дали не искате още епизоди. Не ми дава да ти пратя покана за приятел. Май трябва да намаля малко микрофона. Май силничко ма чуете. Ей тей.
Да, те съм добре. Добра проба. Не, чакайте. Добре съм. Не, в смисъл не съм добре, ама микрофона ми е добре. Аз имам хора! Брат, не мога говоря. Имал съм такова Хок Райдер и Рам Райдер. Бах ти добрия дек имам. Аз смисъл карти. Не мога говоря наистина. Абе, брат, как се праща покана за приятел? Ето хора, че не можем да станем приятели. Хора, туториал, как се праща покана за приятелство. Да, наистина, ако може. Не бе, не искам да те репортна, бе. Репорт ли, че откъде намери репорт? I'm sorry. Не знам, изяках го от някъде. Чакай, май знам как. Пшко. Стоп! Нати. View profile. Ама тук Не, са къде? аз пробвах там. Ще му ебам. Хора. Едно в едно, дали ще ви е интересно само да гледате? Защото в 2 какво на 2 в 2? Смисъл, аз съм аутист, той е добър. Аз ще троля, той ще ме посвоя, че троля. Защо? Как се прави? Дай за Нали друг... имаш втори монитор, виж YouTube. Дай за втори клип ще намерим. Как се прави? Дай сега да играем 2 в 2. Едно в едно. Добре, секунда. Аз знам, че го сърчиш в YouTube. Не мога, ще ме копирайтят, нямам втори монитор. Копирайт! Искате ли в кик на стрим утре, може би, да реагираме на къщата? Не, шукам се, той не съм го казал. Никой не го е чул той. Да. Трима човека, където са ме гледали клипа, не сте го чули. Айде, Че не гледате клипа. Дай 2 в 2. Ма не, то няма как да стане. Ти даже някак се ти в други. Ама пусни едно в едно, Добре, пускай. Едно в една, рече. Аз искам да си апгрейд на Рам Райдер, ама то тук не може. Хок Райдера тогава. Request. Дай малко точка за Хок Райдера. Не мога. Пратико. Friendly Battle, ти си ми пратил, аз не видях. Какво е ти, бе? Мамо! Не беше смешно. Естествено, че... Ама хора, аз трябва да избирам бързо. То даже не знам какво прави. И аз примерно, пращам ти рокет и можеш с него просто връща рокета към мене. Бра, също него щях да избера. Даже не знам какво прави, просто ми изглежда най-красив. Гоблин маши. Май ще ги избирам по красота. Всъщност сега и то сме трябва. Стича времето. То аз избирам. Добре. Тази... Аз бъгнах, че избирам аз. Мислях да го взема. Electricity. Той не ме харесва. Миналото беше по-хубаво. Аз съм бе. God damn. Мислях аз да го взема.
Аз съм. Да. Имало едно време край. Кой да взема? Никола Тесла ще взема. Мале, дика ми колко еликсир е! Да. Айде само. А що няма звук на играта? Не знам, аз имам. Ама готов ли си играеш ли? Ето сега има звук. Добре. Ей, ти си някакъв много див. Еха, колко много демидж набиха тези. Не знам какво прави, ама... Ужас. Electricity! Помпай, помпай. Помпай да има нещо. Любимото. Чмо, Франк. Ето се бахти да така. Ама той не се ползва за това. Да, разбрах, просто исках... Добре. Ей, че хубаво монитор, че. Голем. Майка божа. Оф, аз ще рискувам всички еликсир. Еба съм го. Добре. Моля те. Джеронимо! Имам проблеминг. Моля те. О, гадия. Ши. С голямо викане да е баба. Как се случи това нещо? Не, това не е възможно. Не е възможно. Моля. Ексбола много спамеш. Да, не. И така, хора! Не ми се играе вече. Не знам дали ми се играе. Дай един... Хора, утре да има ли стрим? Олавки. Да. Шефа. Добре, хора, айде да 13. изиграме една последна игра. Ма не на тъщики, където пусне сега, напомена. Да, нормалния. Да. Че не ме се играе мега дебел. Добре, 3 по трафта. Аз миналия път реших да не чета какво пускаш и просто цъкнах рейд. Сетих аз. Само дека ми не трябва и 14 еликса. Аз те знам тебе, какво ще вземеш, мръснико. Въпрос аз какво взема. Те ми харесаха. О, да. Ето сме харесаха. Electricity! Добре, не ми е много висок еликсира. На мен ми е много. 6. Ма въпреки че аз миналата игра бях с 18 еликсири, някак си ми стана. Тоест дали ще може да скълъпеете нещо? И да го подкрепя. Айде. Нищо не направим, айде.
случва? Братлето просто се отказа. Какво прави? Разбрах какво прави. Аз съм тъп. Братлето се отказа просто и ги сири да би по кулата. Не бе. Те с какво ще ги спрася? Ете... Батя. Той даже няма удари. Бълък. Другия път по-малко живот му дайте на този. Аре бе! Goddammit. Добре. Долу горе става. Те с няма умрат. Да! Точно за каквото не си мечтах. Добре, вече сме наравно. Него този дет се отказа от Унис. А то смога ли да го оправя? Че малко живот има. Този даже няма да докосне кулата. Така съм го спресметнал. Мамкам докосне. Гоблин мачин! Да, как къщи. Уебъл педал. Браво, бима. Аз къв съм шизофреник. Не, без 3 крал. Майко. Брана! В някакво направи. 3 крална! Мъжки звук. Давай хора, той беше от склепа. И до утрешния стрим. Чао! Да, хора, това беше от клипа. То клип чак ще ми е тъпо, че ще го кача изобщо. Утре може да дойдете на стрима, може би от 10 часа, може и по-рано, Аз ще оставя линк в описанието за стримовете в Kik. И да, утре идвайте, ама гледайте. Чао!